Казвам се Терая. Аз съм от Грузия и съм житейски и духовен коуч. Занимавам се с духовни неща. Правя терапии на хората, за да се чувстват по-комфортно и да могат да се справят с емоционалните проблеми. Наистина съм впечатлена от Ивет Роуз. В момента я следя и искам да върша тази работа, защото знам, че тя разкрива божественото съзнание, разкрива универсалното съзнание. Вярвам, че тя е канал за божественото съзнание и върши чудесна работа за хората. Аз искам да се присъединя към този вид работа. Това ми е много близко, резонира с мен. И оценявам как целият екип допринесе, всички мои колеги, сътрудници и партньори, които ми помогнаха да се изправя пред някои неудовлетворени емоционални заряди, да осъзная моите емоционални нужди в момента. И направих прогрес. Много благодаря. Това е чудесна възможност за мен да израствам. За мен има осъзнаване, че не се нуждая от одобрението на никого, за да правя това, което иска душата и сърцето ми.